Здравейте, днес ще видим пияни души его анонимния. Здравейте! Тук са своите приятели. Стака от 85. Майките 85. Аре, ще видим пияни души. Аре, кой е първи? Чакай, само че ходите себе бира! По 50 пъти се въртите. Още, малко да го приближим. Чакай, че брат, аз приемам и после не съм се напил. 1, 2... Ама снимаш мене, бе? 8, 9... Сега гледаш това нищо не е снимал. Още 5 пъти, бе. Не вкара! Бастун не става. Ело, нещо ти! Загубиш София, бе. Макуча! Мечта, банката ми е заняла. Загубиш от гледа. Знака 85. Ах, ти се не снимай за фани, бро. Ред на майка му 85. Да знаеш, Неньо. Чакай ли? Като идва топката, мина там, чули? Да. Опа, извинявай. Пенсионера БГ, шо ти пенсионера БГ не успява? Пак Ванката ти звъни. Пак Ванката ти звъни. Показа ли ми лицето, бе, Теню БГ? То сминдил не спре. Тешо БГ, показа ли ми лицето? Не. Брат, аз макар че съм Като остана 15 минути, кажи, чули? Да. Това е над 15. Аре, пенсионерчето БГ, давай. Аре, хора, гледай! Ама гледай! Рете, време гледай в него, чули? Да. Време е на пенсионерчето БГ, за да се завърти. Аре, бе, Бастин. Дай го, брат, сега това ще вземе да се накърка пазна. Бастун не вкара. Добре, аре, бе. 2.38 стана. 38. Ело да гориш, Връщай се опърва. Не! Гледай, бяха малки деца ни гледат, бе! Миндил! Китай за доле. Дай, какво ми плеш топката? Само аз имам право. 10. Готов или не? Сайде! Пропал! Глупото лицето. Аре, бе, Миндюче. Гечо, това се Гечо. Аре, бе. Най-големия финт. Брата. Много добре. Дан, кара на бастия, така ще ви бием. Стига срещу топката. Пеше от Гешо. Пак Ванката ти звъни. Ело, пак Ванката ти звъни. Тихо, брат. Букук. Зона след като се спреме клипа точно. Ти си вече. Кой е сега, с глупостите, че малки деца ни? Знай? Ти ги ми дава? Едно, две. Пусти ми топката, пусти ми топката, пусти ми топката.
Хора, това ще бъде всичко от този клип, защото те се побъркаха. А Иванката не спре да ми звъни. Чао, чао.